Добър вечер, във вторник. Вие сте с новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията от 29 август. Общинските съветници на Пазарджик приеха бюджет 2023. Криминалисти с предупреждение за зачестили опити за телефонни измами в областта. Отборът на футболен клуб Свобода 2011 е таз годишният победител на футболния турнир Пещера Къп. Разкрита е престъпна група за подмяна на номерата на автомобили, съобщиха на съвместен брифинг от прокуратурата и полицията в Пловдив. Услугата струвала 6000 лева, а подмяната ставала на място за часове. Организацията включва различни подизпълнители – гравьор, фалшификатор на документи и човек, осигуряващ помещения за подмяна на номерата. Първият автомобил с подправени номера е открит още в началото на миналата година. В петък, миналата седмица, е засечена и подготовката на товарен влекач за застрахователна измама. Направени са претърсвания на адреси в Пловдив, Марково и Врачанско. Основният обвиняем е действал след предварително уговорени от съпругата му поръчки. След едночасови дебати, общинските съветници на Пазарджик приеха бюджета на общината за 2023 година. Общата му финансова рамка е 143 милиона 813 хиляди 510 лева. В него са включени делегирани от държавата дейности и местни дейности. С 26 гласа за, общинските съветници на Пазарджик приеха бюджета на общината за настоящата година. През 2023-та той е в размер на 143 милиона 813 хиляди 510 лева. От които бюджетът за държавни дейности 96 милиона 517 хиляди 769, бюджетът за дофинансиране 450 хиляди, и бюджета за местни дейности 46 милиона 846 741 лева. Следва да споменем основно какви са параметрите, свързани с приходната част, и в този смисъл общия размер на собствените приходи е 44 милиона 433 хиляди лева. В това число данъчни 17 милиона 170 хиляди и неданъчни 27 милиона 263 хиляди. Размера на централното бюджетно взаимоотношение е за 100 милиона 44 хиляди 335 лева, от които 88 милиона 111 хиляди 235 е обща субсидия за финансиране на делегираните от държавата дейности. Общинските съветници не приеха предложенията, направени от общинския съветник Евтим Янев, относно временния безлихвен заем, който има общината, да остане в миналогодишния размер, както и относно субсидиите на спортните клубове. В субсидията за спортни дейности, за субсидия на спортните клубове, да остане сумата от 700 000 лева, като отпадне сумата от 3 милиона и колкото остава там до 4,5 милиона, 3 милиона и 300, която сума представлява някъде около 17 км тротуари. По този начин гражданите на Пазарджик ще имат възможност да им се оправят и тротуарите, ако това се предприеме като действие. Сред част от въпросите бе и питане дали ще има повече пари за отдел култура. Последва и конкретен отговор. Тази година, пак казвам, в приложение 1 е видно, че ние не сме планирали такъв трансфер, но сме извършили разходи там, в театъра, които са свързани с текущия ремонт на сградата тази година, което е, смея да твърда, изключителна помощ за институцията, и второ, на второ място се планират много сериозни разходи следващата година за отоплителната инсталация, защото господин Антонов тук многократно поясняваше, че тя е в тежко състояние, да кажа. В рамките на редовното заседание на местните парламентаристи клетва положи новият общински съветник Николай Ангелов. Той заема мястото на назначената за областен управител Валентина Кайтазова. Заклех се. Пожелавам ви успех.
Служители от районно управление Септември съвместно с колегите им от сектор противодействие на криминалната престъпност разкриха извършителите на крупна домова кражба. В събота бил получен сигнал от 41-годишен жител на Беловското село Мененкево. Той се оплакал, че апаши са разбили прозореца на спалното помещение в къщата му, проникнали са вътре и са извършили кражба на 4400 британски паунда и 9400 лева. На место происшествието е извършен оглед, а работа по случая започнали криминалисти. В резултат на ефективната съвместна дейност за по-малко денонощие полицаите влезли в дирите на извършителите. Оказало се, че апашите всъщност са 20-годишният син на собственика и 20-годишната му снаха. От няколко месеца извършителите напуснали жилището и живеели на територията на Долна баня. Органите на реда са установили и самоличността на шофьора, който транспортирал дулото до семейната къща, за да извършат посегателството. Мъжът и неговата половинка са задържани в ареста за срок от 24 часа. Работата по документиране на извършеното престъпление продължава под надзора на прокуратурата. Криминалисти от областна дирекция на МВР в Пазарджик предупреждават гражданите за зачестяване на опитите за телефонни измами. Основно са засечени обаждания към стационарни телефони на възрастни и самотно живеещи хора в областния град. Каква е схемата на измамниците и как да се предпазим, разказваме сега. За зачестяване на опитите за телефонни измами в област Пазарджик предупреждават от полицията. Схемата, която се използва, е класическа. Непознат звъни по телефона на бъдещата жертва и съобщава, че е лекар или адвокат, като информира, че е станала тежка катастрофа. В нея е пострадал близък и за неговото спасяване е необходима скъпа и спешна операция. Друга използвана версия е, че близък или член на семейството, който живее в чужбина, е причинил ПТП, при което е загинал човек. За да бъде освободен от ареста, била необходима немалка парична сума или ценности. В единия от случаите се представят за дипломатически служители на българското посолство в чужбина, които били ангажирани да помогнат на задържания за катастрофата българин, като търсят пари за неговото освобождаване. Два пъти ми се обаждат, викам, вие сте сгрешили баба номера. Вика, не сме, откъде сте ви? И аз му казах от Пазарджик и той вика, ами, не сте ли от София? Не мислим, че сте от София, и ми затвори. А поиска ли нещо от вас? Не, нищо не поиска. И това беше, и ми затвори. Оня ден па ми звънна, той внука беше с мен. Викам, я виж баба, същия номер се обажда. Той вика, баба, това са мошенници, вика, и им затвори телефон и го изтри даже. Ако ви се обадят и ви поискат пари, бихте ли им повярвали да дадете? Не, никога не. Няма да им дам. Не вярвам на такива, където не ги познавам. И който и да ми иска, не бих дала. Да. А някой ваш познат ставал ли е обект на телефонна измама? Давал ли е пари? Бил ли е измамен? Не знам. Нямам такъв познат. Не мога да ви кажа да отговоря на този въпрос. Ама аз, ако ми поискат, никога няма да дам. И да ми се представят каквито искат, няма да им дам пари, да им занесе или да им фърла отгоре. Такива ни глупости, къде гледа по телевизора. Не вярвам на такива неща, не вярвам. Знам, че всичко лъжа и измама. Измама, и то голяма, страшна измама. От полицията апелират гражданите да бъдат бдителни, да не се поддават на обажданията на непознати, да не дават под какъвто и да е предлог парична сума или ценности на непознати, дори ако се представят за полицаи, адвокати, лекари или дипломати. При наличие на подобни обаждания да позвънят на своите близки, като ги информират за случилото се или да подадат сигнал на телефон 112.
Синоптиците предупреждават за динамични атмосферни условия, които ще настъпят тази нощ и ще продължат през следващите дни. Прогнозата е за интензивни валежи с гръмотевични бури в планините, които могат да бъдат опасни и да създадат рискове от неприятни инциденти. Ето защо е необходимо преди да се предприеме поход в планината, туристите да са добре подготвени за лошите атмосферни условия. Съветите обобщаваме в следващия репортаж. Често обичайни метеорологични явления като дъжд, мъгла и гръмотевични бури, които в града са нещо нормално и не им обръщаме внимание, в планината могат да бъдат опасни и да създават рискове от неприятни инциденти. Затова е добре, преди предприемане на преходи, всеки турист да има необходимите познания за рисковете, които крият и за адекватната и хладнокръвна реакция. Август е най-динамичният месец от към смяна на времето. Може тогава се получават локални места, където вали, където има грамотевици. Затова най-важното е преди да отидем в Рила, в Пирин, над 2000 метра, да се запознаем с прогнозата на времето. Трябва да се предпочитат и маршрути, които са известни. Ако сме по нов маршрут, трябва да имаме с нас водач или човек, който е преминало по маршрута. Най-опасни за туриста в планината, това са гръмотевичните бури. За тях няма спасение. Дали ще следеш по-надолу, дали ще следеш някъде, просто трябва да се прекръстиш и да разчиташ на Бог да те спаси. Ние сме имали такива случаи, просто сме минавали безнаказано. Затова, когато се предприемат маршрути към високите планини, трябва да се има на едно ум, че не е безопасно. Ето защо, ако по пътя ви застигне гръмотевична буря, следвайте следните съвети. Грешно е да се спре на едно място, тъй като струпването на много хора привлича тази енергия от небето. Просто трябва да се движат максимално бързо, на определено разстояние. Ако имат метални предмети, щеки и други неща, да се освободят от тях, да ги оставят някъде, да ги скрият. Не трябва да спират, не трябва да се крият под големи дървета, около басейни с вода, тъй като водата генерира електричеството от небето и привлича го и става много, много тежко. Важна част за туристите при лошо време е екипировката. Препоръчвам на тези, които ще отидат в планината и очакват, все пак рискуват, защото планинарите са хора, които рискуват, обичат препятствията, да се снабдят с професионални дъждобрани. Това са дъждобрани, които скриват цялото тяло заедно с раницата, така че може да се движиш с часове, цял ден и да бъдеш защитен от водата, която води до премръзване. По време на бури над 2000 метра температурите падат до 4-5 градуса. И ако ти се наложи да движиш 9-10 часа, има вероятност да прегрееш, да изтинеш и да получиш хипотермия, което е много опасно, да. Важно е да се знае, че при внезапно влошаване на времето се прибягва до така наречените принудителни биваци. В такива ситуации се търсят естествени подслони, които могат да бъдат малки пещери или ниши в скали. И не на последно място, винаги тръгвайте в планината с достатъчно храна и вода, както и с заредена батерия на телефона. Хората трябва да бъдат информирани кои лекарства биха могли да дадат ефект при провеждането на тест за наркотици. Това мнение изрази пред БНР националният омбудсман професор Диана Ковачева. Според нея основен проблем – бавните, нечувствителни тестове, при които процентът на грешката е около 20, се откроява още един проблем – липсата на официален списък с лекарства, които биха оказали влияние върху пробите –
Проблемът не е никак нов, отдавна трябваше да се бъде намерено решение от страна на институциите. Проблемът се разраства и все повече с сигналите и тревогите на хората. 6-месечният период за тестовете е прекалено дълъг, заяви Ковачева. Човек с положителна проба през този период не може да шофира и ако това е свързано с професията му, то той не може да работи, посочи още омбудсманът. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Ръководството на футболен клуб Хебър и община Пазарджик организира транспорт за феновете на зелените. Хебър гостува на тима на Левски София тази неделя. Двобоят е от 8-я кръг на ФБет Лига от 21:30 часа на стадион Георги Аспарухов в София. Записването за организирания транспорт ще се състои на стадион Георги Бенковски до 12 часа в петък. Автобусите в посока София тръгват в неделя в 19:30 часа от стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Завърши четвъртият детски футболен турнир Пещера Къп 2023. Срещите преминаха при голям зрителски интерес. Спортната проява се проведе под гидата на кмета на общината Йордан Младенов на отлично подготвени терени. На първо място в турнира се класира отбора на футболен клуб Свобода 2011 Пещера. Турнирът Пещера Къп 2023 се проведе в рамките на 2 дни. На терените на градския стадион се изиграха 75 срещи с над 450 деца. Във втория ден 30 отбора от деца, разпределени в 5 възрастови групи, играха 75 срещи, полуфинали и финали. На първо място в турнира се класира отбора на футболен клуб Свобода 2011 Пещера. Това е втори пореден финал вече, който играем с момчетата. 2 години поред играем. Миналата година изгубихме на доспи, тази година се реваншираме и спечелихме турнира. Радвате ли се на този успех? Абсолютно да. Момчетата го заслужиха, бориха се през целият турнир, полагаха много усилия на тренировъчния процес, така че е абсолютно заслужено според мен. Състезанията закри кметът на общината Йордан Младенов. Радвам се, че нашите децата на Пещера са победители в този турнир. Радвам се, че това, което си обещахме преди 4 години, когато беше първите крачки за Пещера Къп, го постигаме и надграждаме. Всяка година интересът става все по-голям, въпреки вече и второто игрище, втория стадион, който имаме тук на територията на градския стадион. И двете игрища са малки за двудневен турнир. Ще мислим, разбира се, за увеличаване, може би тридневен в различни групи, може би двуседмичен в две поредни съботи и недели, но пред бъдещото управление на общината, тъй като мандата изтича, ще предстои тази дилема. Надявам се силно, че този турнир ще продължава да се награжда. Сигурен съм, защото виждам ентусиазма в децата, в родителите и в хората, а има ли го той, нещата се получават. Градоначалникът сподели, че когато преди 4 години се е зародила идеята за турнира, никой не е очаквал той да се превърне в толкова успешно спортно мероприятие. Плахо подходихме, тъй като Пещера не е голяма община с големи мащаби, но пък след като мина първия турнир и видяхме резултата от него, си казахме да, можем. Да, в Пещера могат да се случват хубави неща. Пещера и децата заслужават да имат спортни игрища и възможности за спорт. И започнахме да надграждаме и се виждат резултатите, нали, вече на четвъртата година. Надявам се, че те всяка година ще се подобряват. Купи и медали, както и индивидуални статуетки за най-изтъкнатите състезатели във всяка възраст, бяха осигурени от община Пещера. През нощта и до сутринта главно над западна, а утре над северна България ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще превали краткотраен дъжд, придружен с грамотевици. Има условия и за градушки, съобщават от Националния институт по метеорология и хидрология. Подробности за времето след секунди от синоптичната информация. Новините от деня търсете на сайта telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и на нашия YouTube канал. Разделяме се с пожеланията за спокойна вечер.